4 деца на един компютър в кулата, по 4 на компютър, как да им покажа зад гърба им при показване на клавиатура на мишка, възможно е да е имало някакъв допир с лакът или нещо от това. А това потупване по рамото или прегръщане, в смисъл прегръщане, нали, моментно, изблик на радост, те са мои внучета и единствената ми цел е била да преподам материал с най-голяма сериозност. Вие признавате вината си? Моля? Вие признавате вината си? Виновен съм, че съм допуснал такава близост. Естествено, че съм виновен. Като учител не би трябвало да допусна. Трябваше да внимавам, просто да не се получи това. Тоест не става дума за педофилия, според мен. Това са такива... Прощавайте, но точно твърдението... Ще обжалвате ли присъдата? Сигурно. Ще обжалвате. Да. Вие се признавате за виновен и ще обжалвате. Аз пак ви казвам, признаване за виновен, той е по смисъла, че като факт, значи, идвам, потупване по рамото на детето или прегръдка, или погалване, потупване, че е решило задачата или е разбрало материала, това като факт, това е признаването. Обаче целта на действието, нали, обвинението е именно, че целта е друга, а не която е истинската, емоцията. Плюс това трябва да ви кажа, аз имам и такъв навик и тупване по рамо на познати и така нататък. Това е отделно, значи има няколко причини за тия действия. Потупване по рамо или прегръщане, притискане за секунда, галяне или право по гърба, както е описано. Тоест, вие казвате, че не сте болен от педофилия? Ви... Това е заключение на медицинското запишете. Имам ли бе? За педофилията как? За обвинението за педофилия как ще бъде? Ма това е... Не мога да го коментирам. Целият град го познава и... Супер... невъзможно и неземно понятие за мен. Така да изглеждам като такъв и както му познава града. Това никой не може да повярва на това, което му обвиняват. Надявам се съда да вземе правилното решение и лично аз се надявам да потвърди това, което поиска и прокуратурата, и държавното обвинение. А как... то беше 6 години. Как се отразява това на децата? Вие си говорите родители? Вижте, аз не съм психолог и не мога да го кажа, но принципно това са в една така крехка възраст, която за момента може да се държат, но никой не може да види кой е вътре в тях. Значи той се е възползвал именно от едни възможности, дадени в наказателно-процесуалния кодекс, именно съкратено съдебно следствие. Приел е обвинител някакъв в този си вид, както и всички доказателства. Съответно, делото е разгледано без да се изслушват пострадалите, без да се изслушват експерти. И считам, че въпросната присъда е правилна от всякъде и законосъобразна и предвид на тези обстоятелства, както самия аз съм пледирал да бъде под средния размер, най-вече с оглед неговото заболяване, с оглед възрастта му. Делото приключи в рамките именно на 2 дена, каквато е възможността дадена от наказателно-процесуалния кодекс, глава 27. Така че не коментирам нищо друго. Присъдата е съгласно установените правила и на присъда, която е балансирана, абсолютно точна, мисля, че в случая. Няма да протестирам съответно, защото самия аз съм пледирал за едно наказание под средния размер, където с правилата на редукцията е съответно намалена от 6 години на 4 години при общ режим, какъвто се полага.